ще ви запозная с предприетите мерки относно охраната на обществения ред и недопускане извършване на терористични актове по време на църковния празник Възкресение Христово с разпоредително писмо до директорите на Столична дирекция на вътрешните работи и областните дирекции на МВР в страната е разпоредено да се установят всички обекти на територията на страната, на които ще има тържества във връзка с празника. Също така е разпоредено за масово полицейско присъствие в близост до обектите и да не се допуска нарушаване на обществения ред по време на текущите мероприятия. Също така служителите, които ще участват в охрана на обектите, ще бъдат запознати с мерките за недопускане на терористични актове и нарушаване на обществения ред. В района на охраняваните обекти няма да се допускат лица, видимо употребили алкохол, лица с огнестрелно оръжие, също така лица с обемисти багажи и психично болни лица без придружители. Колегата Борислав Мойров, специално за София. Така. Организацията в столицата, както знаете, се организира много преди самото мероприятие. Извършили сме и сме провели редица срещи с църковните настоятелства и с охранителните фирми във връзка с празниците. Всички охранителни фирми са уведомени за големия наплив от граждани, които ще посетят търговски обекти и други големи обекти, които са на територията на столицата. Запознати са с закона за тероризма. С църковните настоятелства срещата беше проведена, на която са стиковани нещата. Общо на територията на столицата ще бъдат охранявани 118 църковни храма, манастири и параклиси. Създадена организация с целия ресурс на охранителна полиция на столична дирекция. Ще бъдат включени оперативни работници във връзка с големия пътникопоток към църковните храмове по линия на джебчийски кражби. Ще има изградени филтровъчни пунктове на всички големи църковни храмове, на които филтровъчни пунктове не трябва да се притесняват гражданите, няма да бъдат извършвани проверки на всички лица. Както каза и колегата, ще бъдат подборно избрани лица, които има съмнение, че са употребили наркотици, които са в явно нетрезво състояние и с обемисти предмети. Като организация по линия на КАТ мога да кажа, че още от утре, четвъртък, всички екипи на отдел пътна полиция ще бъдат ангажирани в разстановка по извеждане на моторните превозни средства, които ще бъдат извън столицата, но имате в предвид, че както излизат, така и ще влизат в столицата, за това, че двустранно ще има наблюдение на отдел пътна полиция. Ще бъдат подпомагани от моторизирани екипи на специализирани полицейски сили, там където има недостиг на служители от пътна полиция, а и на места ще има и дублиране на такива служители, тъй като, както знаете, има доста големи възлови кръстовища, които трябва да се обезпечават и да има безпроблемно движение на моторните превозни средства.